Чакай. Как така шопите първа почват да се развиват, имат дъма айтем? Много просто. Фест плей обрабанк. Къде съм? Аз съм Преславът от 3 Евро, аз съм български посредствен ютубър, който обича да играе Майнкрафт. Обичам да правя неща с Redstone и да строя на бустъргачи. Като цяло... Ахой! Аз съм Дидоди и съм най-стария сървъра, което е малко тъжно за мене, но обичам да пия и... Здрасти, аз съм Знака и не мога да играя Майнкрафт. Аз съм Готски 47, стримър и ютубър и не съм играл Майнкрафт от 100 000 години, така че ми е забавно пак да копам. Така, аз съм Тино БГ и важен факт за мен е, че имам криви зърна. И освен това, че съм гол. Аз съм Нери Беги и съм най-младия участник в този сървър и обичам да джумпвам и харесвам медиева постройките. И нямам търпение да играя с всичките. Аз съм Шаро Хекс, обичам да убивам и никога да не Аз съм... да. И викам да съберем тук в ето точно това квадрачи, може да подпишем пакта официално.